Татко възстановия от операцията. Кога преминал през операция? На 28 март 28 марта. една година. Има операция. Да. И от тогава не може да върви. Да. В името на Исус. В името на Исус. Кръвта на Исус. Виж към мен! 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 Давай! Давай! Какво стана? Какво се случи? Чудо! Давай, върви, сестро! Алелуя! Огромна милост! От колко време не може да върви? Година. От 1 година вече може! Слава на Исус! Алелуя! Слава на Христос! Слава на Христос!